Госпожо, как се казвате? Лиляна Тодорова Микушска. Лекувал съм вашата дъщеря. Да, Радостина Сочева Бешева се казва тя. Какво е имала тя? Ами дойдохме с диагноза цироза на черния дроб. Цироза на черния дроб? Да, така. Доста сериозна диагноза. От лекарите, да. Вие обаче тогава не казахте за такова нещо. Да. Казахте, че черният дроб е действително увеличен, да, че е твърд, и ни изписахте билките. Така. За жлъчката, съответно за черния дроб, за нерви ни давахте. Да. Даже тя имаше едно главоболие в главата, ни давахте някакви компресите и правих. Така. Но не ги направихме целите, защото тя се оплаква от, че силно, по-силно я заболява главата. Така. Правихме няколко, нали? Да. Но от това нещо, значи, получи облекченията. Облекченията ги получи. Черния дроб се изчистиха от жлъчката камъните. Даже ние два пъти идвахме рецептите. И се почувства много добре. След това се счупи кръка. Да. Премина през операции. Много тежки операции прекара. Идвахме при вас, но не мога да кажа точно какво и дадохте. Да, но значение. Дадохте и някакви пак билки, нещо. И стъпи на крака си и в момента е в Кипър. Пак на работа. Работи. Работи, да. Като ние... Не консумира алкохол. Не консумира алкохол абсолютно. Да. Ние си идваме, обаче отпред се взимаме билките и се заминаваме. Значи работи и се чувства добре. Да, да, да. И то много добре. Добре, благодаря ви много.